Здравейте! Преди няколко дни приключи един курс, който водих в Softony Creative, именно Photoshop Essentials, и след една от лекциите имаше следния въпрос. Длъжни ли сме да изпращаме шрифтовете, с които работим, на клиент? Отговорът е не, не сте длъжни. И сега ще ви обясня защо. Накратко, всеки един компютър, който съдържа шрифтове, трябва да има лиценз за тях, ако те не са безплатни. Тоест, ако вие сте си купили един шрифт, с който работите по няколко проекта, и в последствие клиентът на един от тези проекти каже: добре, искам да ми изпратиш работния файл, и след като се пробва да го отвори, директно ще ви покажа какво ще се случи, например, в Photoshop. След като отвори работния файл и реши да си редактира текста, ще му излезе следното съобщение, че този шрифт го няма на неговия компютър. Съответно има опции да го замести или да спре да редактира. Ако вие сте купили шрифт и го изпратите на друг човек, по този начин нарушавате споразумението в лиценза, който получавате заедно с шрифта, който сте купили. В тази ситуация има две възможни решения. Едното е клиента да си купи също шрифта с лиценз и да си отвори файла, да работи спокойно с него и там нещата да приключат. Другият вариант е клиентът, ако не иска да си купи шрифта или няма пари, просто да обърнете всичкият текст, който имате в Криви или да го в Outlines, както в Illustrator, и да му го изпратите, като съответно той няма да може да го редактира, сигурно ще плаче известно време, но винаги може да му кажете, че няма как да изпратите нещо, за което вие сте платили, на някой, който след това ще го ползва безплатно, още повече вие нарушавате споразумението в лиценза на съответния шрифт. Може да му кажете да си отвори един сайт като Dafont и оттам да си намери някаква алтернатива на шрифта. Тук има много различни шрифтове, разделени в категории, подкатегории, така че драмата не е голяма. Друго, ако вие сте си закупили шрифт, може да работите в неограничен брой проекти с него. Тоест никой не ви задължава, в случая клиент, нито един клиент не може да ви задължи да работите само за неговия проект с този шрифт. Ако си купите шрифт от тези, които са по-висока категория и които струват по-скъпо съответно, във всеки един шрифт може да в сайта, от който го купувате, ще видите, че има категория или текст, който се нарича licensing, лицензиране, и там е описано много детайлно какво може да правите с този шрифт, който купувате, съответно и къде да го използвате. Виждате, you can use this font in any of the following places. Read this text for details about each license. If you have a usage in mind that is not covered by these licenses, contact us and we'll see what we can do. В случая за този шрифт може да използвате на десктоп среда, като web font или като digital ads. Както виждате, не е упоменато никъде, че може да го използвате за видео. Трики. Ако отворите сайт като Dafont, който предлага доста безплатни шрифтове, и влезете в под сайта на всеки един от тях, също може да прочетете какъв е лиценза на съответният шрифт. А, например, този. Free for personal use only. Това означава, че вие може да го използвате за работни проекти, за обучителни проекти и така нататък, но ако решите да го използвате за комерциален проект или нещо свързано с търговия, съответно от което след това клиентът ще печели пари, в такъв случай може би нямате право да го използвате. Ако искате, може да направите дарение или да се свържете с автора на шрифта, който ще ви каже какви са неговите условия да използвате съответният шрифт. Освен това, съществува и опция като FontStand, сайт, чрез който вие или клиентът може да си наемете, така да се каже, за на месечна база определен шрифт. Стига да го има там. Ако нещата не тръгнат както на вас ви се иска, винаги може да насочите клиент към този сайт, в който ако има съответния шрифт, те могат да си го наемат на месечна база. Също така вие може да си работите с някои от тези шрифтове за определени проекти, ако искате да пробвате нещо, например някой шрифт, как ще стои за някой проект и така нататък. Това също е опция. Така че накратко, не сте длъжни да изпращате шрифтовете, с които работите, на клиента. Без значение за какви шрифтове става въпрос. Ако са безплатни,
вие може да ги изпратите като жест на добра воля. Имайте предвид, че обикновено, когато клиент иска работния файл, това означава най-вече, че той ще продължи да работи с някой друг дизайнер. От там нататък, както се казва, всеки сам се преценя. Надявам се, че с тази информация съм ви бил полезен. Ще пускам редовно клипчета, с които искам да помогна на начинаещи графични дизайнери и хора, които се занимават с дигитални манипулации. Така че ако мислите, че това би могло да е интересно за вас, може да се абонирате за канала ми PSHow и да следите PSHow в всички останали социални мрежи. Peace!